Дългогодишен проблем на жителите на село Джерман, а именно честите аварии по водопровода и липсата на вода, трябва да бъде разрешен до няколко месеца. В селото беше направена първа копка за цялостна подмяна на водопровода, включително и подмяна на всички сградни отклонения. Предстои да бъде подменена 8200 метра водопроводна мрежа с 400 сградни отклонения, обясни Мариан Костадинов, представител на проектантската фирма. По отношение изграждането на мрежата, се определя от няколко фактора. Първо от оператора ВИК, който има съображения по отношение експлоатацията на мрежата и вероятностите определени участъци да бъдат изолирани, да бъдат захранени от друго място, така че да създаваме максимално по-малко неудобства на местното население. Друг фактор, предвид това, че поред обстоятелства вече влизаме в зимния период, е това, че технологията на работа на заваряване на водопроводите не позволява работа под 5 градуса положителна температура. За сметка на това пък материала и технологията избрани за строителството на водопроводната мрежа на практика теоретично биха ограничили до 0 евентуалните загуби в експлоатационен период над 50 години. Несъмнено ще има неудобства за живеещите в селото, като си има предвид и сезона, в който се започва ремонта. Може би трябва да се изговори на глас и това обстоятелство. Със сигурност всички ние ще положим максимални усилия жителите на селото да не почувстват конкретни тежки притеснения или неудобства с това, но имайте предвид, че подмяната на всяка една инфраструктура е свързана с разкопаване на уличното платно. Със сигурност хората в даден момент по участъци ще бъдат възпрепятствани по отношение достъпа си до жилищата с автомобили. Това е включително неудобство. Друго очаквано неудобство ще бъде не точно спирането на питейната вода по отношение монтажа на новите водопроводи, тъй като ние със сигурност ще работим и с ВИК, и с общината, и с кметството. А от това, че когато въвеждаме поетапно в експлоатация всеки един от участъците, има реална опасност старите участъци да почнат да дефектират и може би за това и толкова екстремно и спешно се наложи подмяна на абсолютно цялата мрежа на ВИК Джерман, но апелирам за търпение към гражданите, разбиране доколкото това е възможно. Така, смятам, че в рамките на пролета, в началото на лятото, тая епопея с липсата на вода и затруднение в водоснабдяването в това населено място ще бъде отстранена. От фирмата уверява, че участъците, които ще бъдат разкопани, след това ще бъдат възстановени. В проектната документация е предвидено всички открити изкопи да бъдат обезопасени, докато трае монтажа. След приключване на монтажа, изкопите ще бъдат по технология заринати с съответните инертни материали. Логично, в зимните месеци няма да бъде полагано асфалтово покритие, но това не означава, че на трошенокаменна настилка няма да бъдат покрити тези участъци, които са разкопани. Асфалт ще бъде положен при При благоприятни условия, за да всъщност и гаранцията, която фирмата изпълнител ще носи по асфалтирането и чисто технологично да бъде направено както трябва. За хората от селото смяната на водопровода ще реши един от основните им проблеми. Разбира се, как няма да бъдат решени, след като ние сме под Балкана, водата идва от върха, отгоре и би трябвало да дойде в селото, няма на къде да върви на друго место. И вярвам и в управата, че ще си свърши работата, това е по-важното, а водата я има. Водата я има, само да може да се свърши, да се докара новите тръби, да се сменят, защото това е преди 60-та година правен този водопровод. И живея в горния край и страдаме за вода в момента. Много слабо налягането. Аз като ученик в 4-5 отделение съм участвал от началото на водопровода с една торбичка по половин килограм песък сме носили на 4 километра. И сега просто няма кой да отиде да провери дали е задръстено, дали не е задръстено. И предполагаме сега с подмяна на тия тръби да се оправи селото. Доволни сме, как няма да сме доволни, като толкова години откак съм тук от Джерман, 65 години съм се родила, винаги с стар водопровод сме били. Сега е много хубаво, че се подновява водопровода, защото ние като
нова къща, като сме строили, много сме се мъчили за вода. Договорът с фирмата изпълнител е подписан на 30 юни тази година. Официално срока за приключване на дейностите е 31 януари 2022 година. Сумата, за която беше спечелена обществената поръчка, е 3 228 500 лева.